Привет на всички, които ще изгледат това видео. Не, че ще открием топлата вода, но ще се опитам с няколко думи в няколко минутки да ви обясня какви неща не се доглеждат понякога при изпълнение на ремонт на баня, ново изграждане на баня, стара или въобще няма значение, мокро помещение и въобще всички помещения, които се налага да се облепват с плочки. Първото и най-важното нещо е човек да си работи чисто и съвестно. Хубаво е да използва по-подходящи и по-качествени инструменти, но ако няма, каквото има. Никой не задължаваме да си купува скъпи машини. Този лазер е сравнително евтин, но върши работа в случая. Търсим при плочките равнина и симетрия. Тук е мокро помещение. Давам пример с мокрото помещение, което правя в момента. Търсим равнина на фугите. Хоризонтално по пода ги има. Търсим ги. Само да се наместя. Как мога с едната ръка. Ето. Малко се мести лазера, но се вижда. Така. Задължително, след като фугите хоризонтално и вертикално съвпадат, трябва да ги има тези фуги. Тук, тъй като няма да има много наплив на вода, съм ги направил по 1 мм, но иначе е хубаво, където има вода, да бъдат 2 мм, защото повече разстояние между плочките, по-дълбоко и по-голямо количество проникване на фуга навътре дава после повече здравина, така че фугата защитава отдолу пода и стените да не влиза вода навътре, въпреки че фугата поема някаква влага. Хубаво е да я има задължително фуга. Единствено плочки от метър на метър, метър и 50, такива 2,60 нагоре, много голями плочки могат да бъдат една до една, но те се слагат и в помещения, на които обикновено няма много вода. По-скоро са декоративни. Така, почваме с пода. Разбрахме, че плочки трябва да бъдат задължително равни, независимо хоризонтално или вертикални, как се казва, като клавиши на пиано. След това търсим симетрията. Тук съм предвидил една цяла плочка, леко там ще бъде вградена, цяла. И там пак е почти цяла. Така съм изместил сифона, той беше тук в средата, аз съм го направил по-настрани, за да може да ми съвпадне с фигурата, която искам да направя от плочките. Дали ще ги редите стъпаловидно, зигзаг, рибена кост, там какви ли още не е, шахматно, няма значение. Фугите трябва да съвпадат дори през една, през две плочки, първата с третата, втората с петата и така нататък, трябва да си съвпадат. След като гледаме, че плочките са равни, трябва да видим имат ли наклон специално за пода. Най-високата точка е сифона, при прага, най-ниската е сифона. Фугите задължително също винаги трябва да бъдат чисти, без лепило да излиза от тях, защото после няма чистене и съответно трудно се фугират. Когато е надясно, при дясната чертичка мехура, значи наклона е на лявата страна. На това помещение от 1,80 м дължина, 7-8 мм, ето, сега вече е равно, отдолу виждате колко е. 7-8 мм наклон е напълно достатъчен. Другото, което е, самите плочки не трябва да бъдат като върховете на рила и пирин на вълни, а трябва да се търси ето този ефект. Да бъдат една до една. Слагате плочката, знаете как се лепят, има хиляди клипове. Слагате другата плочка до нея, когато ги уеднаквите, тук да няма ръбче да не ви дразни на пръстите, разширявате и поставяте по пода. Слагам кръстчета от 1 мм, а от Петров Про, един мой колега, знаете го много добре всички, предполагам особено майсторите, от YouTube преди години гледах как той с тази система изправя плочките и наистина има ефект, тъй като в България няма много качествени плочки. Първо наречено качество, и с тези системи става много хубаво, много добре. От тогава от няколко години ги ползвам. Има и клинове и други, кой както му удобно така да работи, но това е много добра система. Хората не пожелаха, клиентите, искам да кажа, да се изправи малко страната там, да се получи прав ъгъл и затова се наложи ето това изрязване на плочките. Но там във ъгъла
ще има болер, пералня и затова съм наблъскал, както се казва, изрезката в ъгъла. Това се старайте да правите и вие. Най-далече от окото, там слагате винаги малките парчета и изрезките. Тук е чело и затова сме сложили цяла плочка. Така, за наклона се разбрахме. Най-високата част е при прага, най-ниската е при сифона. Този ред, първи ред плочките е леко с наклон към сифона, втория обратно с наклон на там и на тук полека постепенно се навдигат, но съвсем лекичко. Да не е прекалено голям наклона. Там ще има моноблок, който при монтаж и такава денивелация прекалено голяма на плочките няма самия моноблок да стои хубаво. Фугите трябва да бъдат чисти, трябва да ги има. Винаги, което трябва да гледате, да предвиждате канал, чиста вода. Да не забравите нещо. И винаги тока, там, където ще бъде бойлера, който сме докарали като кабели от банята, тъй като първо беше там, след това клиентите решиха да бъде бойлера в мокрото помещение. Там ще бъде бойлер и кабела, виждате, върви право нагоре или право настрани, ще върви никакви такива на зигзаг, наляво надясно, диагонални, да не се знае къде да се дупче, тъй като аз ще пробия горе две дупки от ляво дясно, където ще бъдат куките на бойлера и е хубаво да се знае къде минава кабела или евентуално тръбите. Затова контакта, тока отгоре, тръбите отдолу. Внимателно, добре изрязани с подходящи боркорони, затова казвам, влагайте в инструменти, това ви гарантира повече работа, по-скъп труд от ваша страна и съответно по-добро изпълнение на работата, ако си обичате, разбира се, работата. Тръбите върват ето така, хоризонтално отново и слизат тук вертикално надолу, защото ляво отдясно, като реша да монтирам окачения шкаф за мивката, отново ще знам къде върват тръбите, те през страдата вървят и отляво отдясно няма да има проблеми, за да не ги нарана. Горе отново съм пуснал 3 по 1,5 кабел за осветлението на огледалото, 3 по 2,5 е кабела за контакт на паралната и 3 по 2,5 също е за бойлера. Няма нужда от 4, защото 4 вече може би само за печки. Тук бойлерите ги правят така, че да стигат достатъчно като мощност 2 кВт, достатъчно е 3 по 2,5. Тук направих ъгъл куфар от гипсокартон, вътре с акустична вата и се постарахме също е така да има прав ъгъл. Прави ъгъл обаче е само при куфара, тъй като в другите ъгли това е някакъв разностранен трапец тази баня и трудно се получава, тъй като хората не искат да вложат в изправяне на банята. Това е по-скоро мокро помещение. Ъгълът външния, нито искаха герунг, 45 градусово рязане, нито искаха лайсна дима, някъде видяли и хареса ето това. Просто плочка до плочка. Не е защо да го правите, така искаха клиентите, съгласих се, най-ме ефтино. Но поне гледах в лицевата част да няма ето тази фуга, която се е получила отстрани. Винаги трябва да се излъже, както се казва, окото. Гледаме хоризонтално фугите, гледаме вертикално. Гледаме кабела, тока въобще да бъде винаги над водата, че ако прокапе от мека връзка или кранче, знаете, че тока и водата не се обичат. Никога не забравяйте, че имате и чиста вода, имате и канал след това, който трябва да направите. Винаги гонете симетрията като това, което ви казвам, цяла плочка при прага, защото ако сложите някакво малко парче, ето като там, където са ми останали, просто пред самия праг ще бъде грозно и дори нестабилно. Другото, което трябва да гледаме в баните и въобще реакта, като има плочки, трябва да гледаме да бъде касата или отвора, строителният отвор на вратата горе-долу еднакъв, като дебелина. Взимаме рулетката от тук и ни се получава 17,4, нещо такова. Взимаме от тази страна и ни се получава 17,4. Защото когато се монтира вратата, ако е разликата едното 18-19, пак другото е 17, да кажем, то тогава кофти в горния край ще се получи много разлика от перваза, който по принцип ще скрието тази рязаната част. Тук съм сложил здравата част на плочката, като едната
похупва задължително другата. И задължително, пак тук казвам, трябва да имате фуга при вътрешните ъгли. Гоним също и това ниво на фугите, абсолютно е така навсякъде, като погледнете те да бъдат равни. Да няма някаква стълбичка, зъбче или така нататък. Когато слагате нивелира, той може да го използвате и хоризонтално, и вертикално. Е така да се вика вестник да не мине отдолу. Ако некъде малко почката не си е крива, то тогава вие не сте виновни. Но нивелира трябва да бъде плътен, като мърдата е така да не мърда. Само деца като се мърда настрани, но нагоре-надолу да не се мърда. И да бъде в нормите тук, също където показваме хурчето. Това значи, че стената е права. Никакво лепило по фугите, прави стени, равни стени тук около отвора, наклон, спазваш надолу към сифона задължително, не прекалено голям, чисти фуги, равни фуги. Ако нещо съм пропуснал, моля да ме извините, може да пишете коментар добър или лош, или пък никакъв, но все пак за няколко минутки, така набързо, това е винаги използвате качествени материали и то гарантира по-добра работа, по-сигурна за в бъдеще, с повече години гаранция. Нещо, което направите, ако залепите плочка по пода, вместо 5 ще се отлепи или ще се случи нещо, след 10-15 години може да не се случи нищо. Така ще имате повече клиенти и съответно повече пари. Надявам се да съм бил полезен. Бъдете здрави и до скоро!